Здравейте в Клуб за зоряване. Аз съм Рувейда Татар, секретар на Народно читалище развитие село Сушево. Отскоро сме член на Клуб за зоряване и искам да ви представя дейността на читалището ни. Село Сушево е едно малко село около 500 жители в община Завет в Лудогорието. Настоящем основното население на селото е турско. Все още имаме основно училище, детска градина, с които работим съвместно с мероприятията. Читалището ни е основано през 1927 година, наричат го Възраждане, а по-късно то приема името Развитие. Читалищната дейност започва още през 1899 година, когато по домовете буйни българи представят пиеси. През тези години се изнасят много театрални дейности, пиеси. Средствата от вечеринки и членски внос се използват за закупуване на книги и радиоапарат за читалището. През годините в читалището се поддържат дейности на фолклорни групи, български народни песни и турски народни песни. В читалището винаги сме работили и работим да възстановим и запазим бита и културата на етносите. Поддържаме ритуалите Бабин ден, Лазарки, пролетния празник, Георгиов ден, Хъдрлес, Скорбан за селото ни, Коледарик и други. Фолклорната ни група за турски автентичен фолклор е създадена през 1990 година с ръководител Атике Ешреф. През годините има участие в фестивали, областни, общински и местни мероприятия. През 1990 година сме едни от първите участници с турски фолклор в град Копривщица в фестивала Дни на фолклор Копривщица 99. Издирваме и поддържаме кът с автентични предмети от бита и културата на народа ни от нашия край по етноси. Целта и дейността на читалището е да възстанови и запази традициите, които ги приемаме от нашите баби и майки, за да ги предадем на следващото поколение. Българското народно творчество живее само тогава, когато се изпълнява от потомците на създателите му. Читалището е съкровищница на българската народна култура и особено на обичаите, обредите, песните и танците. С удоволствие участваме в Клуб за зоряване, за да споделим обмен и опит.